Хора, извинявай се, че спрях, но просто това видео само се спря, защото вече не може да побира. Така, продължаваме с втора част на гледането. Нали, разбрах, тя била оплашена и сега тя ще срещне него във вратата. Гледайте. Да погледам пред вратата. Не искам. Мале се ме побиха тръпки. Аз съм сама вкъщи. Знаете ли какво? Ще отида и ще погледам пред вратата наистина, за да ви покажа, че няма никой. Наистина, защото това са някакви глупови игри, които нищо не става от тях. Добре, това просто е на мен единственото нещо, което ми е странно, как звъня на 3 различни номера и от трите сякаш ми говори един и същи човек, или поне на мен ми звучи един и същи. Не знам, ако на вас не ми звучи един и същи, не знам. В мен ли е проблема, в номерата ли е проблема, в хората, които говорят ли е проблема, човека, мъж, жена, каквото и да е това, не знам. Звучи като мъж, звучи някакъв такъв мъжки глас, като робот малко. Разбира се, че е мъж или е робот. И аз мисля, че е мъж. Гледайте. Ама е малко крипи. В смисъл, аз ако звъна на 3 номера и един след друг някакви хора... Добре, знаете какво? Отиваме просто пред вратата, няма да дам повече коментари, отиваме пред вратата да видим има ли нещо. Добре, светлината ми не е най-хубавата, ама... Чайте, хора, че ме пакаха дрехите. Започваме. Нищо. Така, хайде. Врата. Все пак има някой. Вижте. Ето! Казах ви! Това е нещо черно. Не се вижда нито лице, нито нищо. Играта се започва и нещо. Тук пише играта започна. Да, за играта започна. Имаше момиче вън пред вратата ми, което сякаш стоеше ето така и гледаше и вторачено, нали, аз гледах през шпионката, през камерата и ви показах, мисля, че се е записало. И някакво това момиче стои и ме гледа, и аз се гледам. Това ли е двойника ми? Беше с кафява коса. Аз също съм с кафява коса. Майко, братя мой, какво става тук? Да, аз верно почнах да си мисля някакви неща. В смисъл, аз започнах да играя 2 игри, които реално се водят такива на живот и смърт и ако не успееш да прогониш някакви хора. Ма на мен това ми направи момиче с кафява коса, какъвто има естествен цвят. Е пред вратата ми и пише играта започва и някакво говори с някакъв човек по телефона, който ми буквално на колкото и номера да звънна, се ми вдига той и се ми говори някакъв мъж. И ми казва играта започва, иди пред вратата. Не ме предизвиква и знам много неща за тебе или знам къде живееш. Чакайте, аз наистина не мога да разбера за какво стана въпрос тук в момента. Това хорерор ли е или не е хорерор? Някой шеги ли си прави с мен? Обаче как знаят къде живея? В смисъл, на мен това ми е интересно. Наистина не знам какво да си мисля. Вие може да споделите в коментарите какво е вашето мнение. Или е двойника ми, или е хорерор, или не знам кой е. Наистина не знам кой е. И момиче, кой да... Тя си мисля как знае къде живее, може би тя преследва това момиче, преследвала и не знам, наистина това е крипи, ако бях на нейто място, направя чак да извикам полиция. Не ви лъжа, наистина, страскам се и когато нещо крипи видя хора, почвам да си мисля наистина страшни неща. Хищ не ви лъжа. И когато на мен не се случи това, викам полиция и тръгвам се от този блок. Трябва да се купя нов, но не е тъй яди пътеките да купуваш, но той не е ефтин. Но е скъп, трябва много да чакаш. Но все пак това наистина е крипи. Ще гледаме пак и такива филмчета. За сега ще гледаме доста, защото днеска е лято и така. Добре, гледайте. Аз даже не успях да го гледам хубаво.
Може би, ако сега на записа се е записало нещо, бих могла да видя по-добре физиономията на момичето. За мен това просто е... О, мале, аз верно почнах да се притеснявам. Добре, хора, няма да звъня на повече номера, наистина просто изгубих мотивацията да го направя. И как пък седно са знаели, че ще се обадя на този номер, как са знаели, че кога да дойдат, къде да дойдат, пък и бележка да напишат, как аз направо не знам. И когато отворих, буквално тя изчезна. Наистина тя изчезна, така че всичко е наред. Може би, надявам се, ако не ме видите повече, беше ми много приятно. И до скоро, сега пожелавам хубав ден, хубав вечер. Нека да спите спокойно, леки сънища и до скоро. Тя и пак снима, тя е плашена, тук втора част. Всеки нов хоризонт разкрива. Хора, тя е просто вече не иска да снима, те видя, не имам предвид, че е плашена, защото това е наистина и крипи, или просто са отговорили, или нещо такова, не знам. Но мисля, че това е истина, не е лъжа. Аз ви казах, то даже нито лице не се вижда, нито нищо, само черно е всичко. Не знам, аз исках да вия лицето, косата. Ако ме изтрае, просто казвам. Спокойно, Никол. И тъй се успокоявам толкова лесно. Хора, гледаме аз пък ще гледаме още такива филмчета. Тя снима и така, ниче спокойте се, няма да замина, пак ще снимам, пак ще качвам, всичко е наред. С край нови истории. Опа, здравейте, пичове, аз съм вашата любима кака Златка. В това видео ще правим нещо доста интересно, ще се обаждаме на различни страшни, покълнати, обладани номера. Като ако не сте гледали другите ми видеа от тази поредица, може да ги видите в канала ми са. Също така под това видео ще оставя линкчета отдолу в описанието, може да ги цъкнете и да изгледате и другите видеа, свързани с тази тематика, именно звъня на различни страшни номера. В това видео 5 от номерата, на които ще се обаждаме, са ми представени именно от някой от вас в Инстаграм, така че ако случайно сте запознати с някакви номера, имате истории за тях или пък сте звънели на такива номера, може да ми пишете налично в Инстаграм, Златяна Цайна, се казвам там. Впрочем, имам и TikTok профил, може да последвате и там. Преди да започвам обаче, не забравяйте да се абонирате за това канал, че са една голяма камбанка, да цъкнете палецът нагоре, за да ме подкрепите. Може да оставите и един коментар долу в коментарите за това какво да е следващото видео, каква тематика искате да е то, с какво да е свързано. И сега просто ви предавам да започваме. Ще звъним и на някои номера, на които вече сме звънели в предишните ми видеа от тази поредица. Просто предизвиква доста голям интерес в вас и искате да им се обаждаме по-често и да виждаме дали нещата, които сте ни казвали преди, ще ни ги кажат пак, какво се случи. Просто ви предавам да започваме. И първият номер, на който ще се обадим е 666, като се казва, че това е номерът на дявола. Дали наистина така, не знам, повечето пъти не ни вдига изобщо. Сега ще проверим дали ще стане нещо. Абонат с такъв номер не съществува. You have called a non-existing subscriber. Добре, приемаме, че просто такъв абонат не съществува. Сатаната ни е обиден очевидно. 555, като не се знае абсолютно нищо за този номер, нямаше история за него, не знам какъв е, предполагаме не е български, няма 0 отпред, няма плюс 359, какъвто е българският код, но звънкаме да видим дали съществува. Чакайте, че... Чакали къла. Хора, Калинка, защото пускат нещо, ама как беше бе? Пускат нещо, ама дано да не е някаква бомба. Сигурно всякаква бомба, бе. Някаква